те хора, днес играеме ора в Волибер на топа. Съжалявам, че не пуснах. А фък. Аз съм го пуснал видеото. Добре. Има някакъв шанс на видео да начало, брат. Всеки случай продължаваме. В смисъл, ако е много, защото не помня. Ма, така, играеме срещу Гнар. Нали. Водим го по фарм, по килове. Умам би вълнаме си го лесно. Отбор ни е някакъв хиперчил, такъв готин. Така. Ела, брат. Както виждате, ще правим лейнера и джунглата правим, и ваната заедно ги правим. И сега се преценях, че няма го взема, защото няма хубаво ултимейт. Май сакът си и по лайфстил на още малко. А, батка, не се ли разбрати от думове? Айде, ела, негър. Лекър. Пълни лекър. И така, ако свършим добра работа. Майка ти. Гнар обаче е някакъв хиперлетарнат. Че да имам по нещо 66? Междуто аз нещо не разбирам с какво толкова го водим. Ама колко толкова. Пак казвам, отборния хиперчил, хиперяк. В смисъл, са джунглата няма гледате, че на ганга, ама... И нямам никъде къде ми е лейнер.
Да го вземе кила, ще го взема тауър. Good job, man. Каква хубава игра. Само фармен е много на ниво, ама... Deadman за Blade, чакай се. Това е хубав билд. Не, чеки също. Чеки се. Значи аз купих това, купих това, купих така. Rip.
Брате, то... Значи то... Та пак. Това не помня ми дай асистите, брат. Final shutdown. На джунглата е някакво много... В смисъл, бе... Като цял отбор е готино, но джунглата е някакво много тъпо. Ами, GG well played. Надявам се играта ви е харесала. Ако искате още такива видеа, субскрайбнете. И до следващия шибан път.